Здравейте всички от YouTube, аз съм Верам, ще се едно и тук прем... при мен е The Immortal. Кото? И сега ще си трейдвам айтеми, нали? Дай ми айто. Зай стани ще просто сега как да ти дам. Че бе, че тук има. Аз ще трейд на Сент. Аре, аз съм трейд на Сент. Да си разменим всъщност... Не, нещо друго се разменим. Да си разменим позициите всъщност, за да прочета табелата. Вземи някаква вълна, аз взем тая. Добре, ще взема примерно... Опа. Синя вълна. А, само ще ви какво ти трейдвам, а? Окей. Okay. Това е моята трейд система, която направих. И сега ще ви обясня как работи. Няма чета табелите, защото съм ги написал просто примерно. Така. Трябва и двамата общо взето да сложим айтеми в хопарите и един от нас двамата да натисне това. Нали, pressure plate. Обаче, този, който, на който му свети светлинката, ето там трябва първ да сложи айтема в хопара, след което трябва да изчака този другия да сложи айтем в хопара, да метне. И след това този, на който му свети светлинката, натиска pressure plate и се разменя. Окей, дай, сложи първ. Защо? Обаче защо е така? Чакай да обясня хората. Защото ако примерно аз сложа първ, той мога просто натисне pressure plate да ми взема айтема. Така че да, добре. Аре бе, какво правиш? Нещо, че игра си. Добре, О, размени го, виж сега на мене ми свети. Значи аз трябва първ да сложа айтем вътре в хопара. Слагам. Сега си ти сложи айтема в хопара си. Окей. И сега просто натискам това. И трябва тук да ни размени айтемите. Това взимам неговата лилава вълна. И? Само че оправи пола, човек. Абе, няма. Оправи пола, бе. Добре, че. При пола. И сега ще обясня как работи тази система. Е, ако кажете, че съм я видял от някъде, не съм. Сериозно. Не сте. Да, не си. Та, идеята идва от ето тази малка системка, която е нещо като двоен левър. Нещо, не мога точно да го обясня как точно работи, но когато натиснете веднъж бутона, натиснете този втори път да го натиснете, каквото и да, нали, да правите, няма нищо да стане. Същия вариант е тук, натискаме го веднъж. Втори път не може. След това трябва от другата страна да го натиснаме чак. Обаче проблема на тази малка системка беше, аз мислех, че с нея ще стане, е, че така няма как да и двата диспенсера с едно натискане да се активират. И затова идеята беше да направя ето това. Обаче, по принцип, при по-големите редстоун системи има поне малка разлика в нали, скоростта, която редстоун се разпространява. И примерно, ако имаме повече от 0,33 секунди или две закъснения, това няма да се получи. Гледай, гледай! От тук ще се активира. Гледай, бе! А да, това е отново моя... нали, от това натискане на бутона ще пусне диспенсър, обаче от това няма. Затова трябва да го изравним по някакъв начин. Много важно е да го изравните. Просто идеята е... Бър, какво правиш, бе? Изстрелвам се. И идеята в играта, ако си изстреляш още веднъж, ще те блокирам от живота. Окей, по ще блокирам от живота. Абе, за какво го направих това, човек? Престани! Аз вече знам системата, си направил съм какво. Е, това е елементарно, какво ти хубаво е, не знаех. Това е супер лесното за пране, ето ще ви го покажа. Снимай, снимай. Просто има диспенсъри пълни с тиентита, вода, натискаш го. Идвай. А, то мен не ме издра. Звъни мама, звъни. Звъни ти домашния, раз да обяснявам хора. Та сега важното е да ги изравните тези разлики, които ги има, ето например така. За да може, когато натиснете един от бутоните, този редстоун, който почти винаги работи, да примигне. Идеята е да примигне. За да може да... Ето, виждате ли, примигва. Този начин спира сигнала до диспенсъра и като се активира отново, диспенсъра се включва. Елементарна система. Ето, виждате, и тук работи на същия принцип. Нали, сега вече не може да го натисне, трябва да чакам от друга страна. Затова идеята е с редуването. Ето тук. Ето пак примигва. Виждате, че има едно примигване, което е много важно. Единственият недостатък, нали, на тази система е, че можете по един айтем наведнъж да трейдвате. Обаче аз съм измислил решение за това до 3 айтема наведнъж. Просто слагате един код, който постоянно да ви лагва сървъра. Пускате го. Слагаме пистането тук. Слагаме, нали, системката с бутончето. Тук сега не съм изгубил цялата, но да речем, че тя. И, нали, тук отзад е към това. Към диспенсера. Нашия приятел сложи някой айтем и натискаме го. И ни мята
3, ето точно 3 ми метна. Понякога може би може да метне и 4. Но ето виждате, че мята по 3, което е, нали, някакво ограничение. Виждате, че работи по този начин. Така че ако искате да направите примерно по 3 наведнъж да трейдвате, ето по този начин, след този клок и тази система, но просто ще ви взема много място и мен, честно казано, ме мързи. Как работи системата с лампите? Тя е свързана към тази с диспенсерите, ето по същия начин е тази система с двата редстоун торча. Нали, лампата, която свети, натискаме, това се включва. Нали, тук имаме редстоун торч, който пък същевременно изключва. И колкото отново, нали, натискаме, това няма да се промени. И светка, нали, тази лампа. И по този начин се разменят двете лампи постоянно, ако, нали, натискаме светлините. Те просто ги направих ориентировачно, за да може да не се бъркат хората и просто да, нали, да се знае много по-удобно по този начин. Мае, сереми се. И горе-долу това е нещо, с което се занимавах цял ден. Надявам се да ви е харесало. Всъщност, ако някой иска да кача този World, да си го изтеглите, нека напиши, просто ще ви сложа да си го изтеглите World-а. Да, бе, всъщност, да, ще сложа линк в описанието да си изтеглите World-а, за да можете да разгледате по-подробно нещата, които съм построил. Те не са много тук. Виждате, че имаме една система, която е потрошена. Покажи, покажи триъгълника. Триъгълника няма да го обяснявам сега в този епизод. Триъгълника, покажи, това е елементарно, просто го... Уоу. О, супер яко, човек. Но то не е направено. Е, виж са! О, стих се нещо. Какво? Чакай. А да го направиш едното по-бавно от другите? Не, не, не. Ами? Какво ще направиш? А, да ги направиш тия плъглите, да са най-бързи. Е така, тук да застанеш. Как? Тука, бе, тука. Добре. Ай, гледай са. И ще направиш курли, какво? Да. Е, не си много добър Redstone, но бе. Да, тук е концепция на спиралата на Фибоначи и ще се видим в следващ клип, ако са ви интересни тези неща. И ако всъщност ми се занимава да измисля нещо, ако не, ще видя нещо друго в YouTube и ще го покажа, нали, по мой си начин и така нататък ще го покажа. Така че да, на нови харесал клип, ще сложа линк в сайта за World-а. Чао! Ой.